Очакваме Скуби и шайката му, които ще опитат да разнищат мистериозната история на своя град. Останете с Cartoon Network, следва нов епизод на Скуби-Ду Мистерио Де. Започва нов турнир! Ще успеят ли бойците да използват силите на бакуганите си и да преодолеят предизвикателствата, които ги очакват? Разбери в новия епизод на Бакуган Мектаниум се надига по Cartoon Network!